Казвам се Цветелина Янкова, на 24 години съм. В конкурса Мис Грин България ще представя моя роден град Велико Търново. В себе си нося и родопски корени, които вярвам, че са в основата на силната ми връзка с природата. Завърших бакалавър биотехнологии и в момента уча магистратура козметика и битова химия. Мечтата ми е да формулирам натурални козметични продукти или детергенти с мисъл за природата и човека. От една страна нося устойчивост, сила и амбиция, а от друга – топлина, светлина и непокорен дух. Може би именно тази комбинация ме прави човек, който умее да вдъхновява и да оставя усещане за искреност и добра енергия в хората около себе си. Участвам в Мис Грин България 2026, защото смятам, че красотата има смисъл, когато носи послание. А моето послание е да живеем с грижа и любов към себе си и света около нас. Да сме по-осъзнати и да разпространяваме добрия пример.